Здравейте във вторник следобед гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристиана Стефанова, ваша компания в следващия час. Вижте и темите днес. Във всеки следобед с Криси днес ще видите какви са нашите ресурси като жени и как да се свържем с тях. Къде се крие силата да си жена? Психологът Елена Димитрова Ангелова в рубриката Мечта за бебе. Българските звезди подкрепиха благотворително събитие в помощ на нуждаещи се деца. Какво споделиха пред нашата камера любимците на публиката, ще видите днес в предаването. Какво се случва, когато една изключително очарователна и умна жена е убедена, че всяка любовна връзка има гаранционен срок от 2 години? Сюжетът на пиесата «Бела Донна» е пикантно интересен и много смешен. Каква е цената на личната свобода и къде са гаранциите на стремежа към наслади? На тези въпроси отговарят актьорите Милена Аврамова и Красимир Коцупаров в рубриката «Ни лица». Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. Заповядайте и на нашата страница във Facebook. Всеки следобед с Криси, мнения, коментари, предложения за всичко това, за което искате да се свържете с екипа на предаването. Добре дошли сте. Можете да ни пишете и на нашия имейл адрес всекиследобед@kanal3.bg. Сега продължаваме с рубриката ни Мечта за бебе и днес ще си говорим за женската сила и енергия. Какви са нашите ресурси като жени и как да се свържем с тях? Къде се крие силата на нежния пол? Ще разберем от психолога Елена Димитрова Ангелова. Ели, здравей! Здравей! Звучи като една тема, която няма да има край. Със сигурност. Защото е неизчерпаем извора на женска сила всъщност. Въпросът е да го открием и въпросът е как? Ами всъщност най-големият ресурс на женската сила е женската слабост. Умението да се покажеш, не, ами да си позволиш да бъдеш истинска, ранима, жена, която е в същността си, жена, която е силна в своята нежност, в своето приемане. И сега това от тук нататък... Господата избягаха. Леле, ако ще бъде такава, да, нежна, но слаба, ами, нежна е добре. Много... Когато господата имат до себе си нежна жена, те самите се чувстват много могъщи и силни. Някак си гърдите се изпълват с възможности тогава. И ако трябва да сме честни и малко по-самокритични към нас, женската популация, трябва да кажем, че до голяма степен ние със своето умение, със своята увереност, със своето справяне, не позволяваме на мъжете до нас да се справят. И номера от типа, нека той да почне да се справя, пък аз ще се спра. Mm-hmm. Просто не вършат работа, защото ние сме пазителките на огнището, казано на старовремски език, а в съвременния вариант ние сме тези, които движим връзките напред. Просто за нас отношенията са по-важни, отколкото за мъжете. Но за да не стане темата съвсем така мистична и женска, аз бих искала да подчертая за начало, че ресурсите са общо човешки и не са само женски. Когато един човек изпадне в ситуация на трудност, това, което може да му помогне да продължи напред, е именно да отвори очите си за своите ресурси. Това се опитват да направят и колегите, психолозите, когато при мен дойде клиент, който е в тежка ситуация, да видим с какво разполага този клиент в живота си. И тук е интересният момент, защото когато запиташ какви са нещата, които имаш в живота си, какво е това, в което си добър, какви са твоите качества, хората започват да се оглеждат наоколо, т.е. имам ли някой, на когото да разчитам, имам ли приятели, имам ли работа. Т.е. погледа по един съвсем нормален и закономерен за нашето западно общество, все по-западно общество начин, е навън, а не навътре. А всъщност истинските ресурси, тези, на които можем да разчитаме, са тези вътре в нас. И това, на което много често се подхлъзваме, е като казваме, ами аз не съм търпелив, аз не съм смел, аз всъщност много рядко успявам да се отпусна. И сякаш зачеркваме с голяма черта всички онези моменти, в които съм била търпелива, например. Тоест, очакваме, че моя ресурс търпение, моето качество търпение, за да кажа, че е мое и че го имам, то трябва да е 100%-ово. Тоест, да няма момент, в който аз нямам търпение. А такава ситуация не съществува. Каквото и да вземем за пример.
и смелостта, и умението да се справяш, и радостта, и любопитството, и вярата. Винаги всички тези неща са ресурси, апропо. И има ситуации, в които ние не ги проявяваме на 100%. Всъщност, според мен, това е най-големия проблем на дамите, защото те имат едни очаквания, дали заради възпитанието си, очакванията на обществото, че трябва да бъдат 100% във всяко едно отношение. Но в един момент това се превръща в огромен товар. Да, защото в нищо не можеш да участваш на 100% изцяло. Тоест, ти не можеш да си на 100% във всяка твоя дейност, която имаш днес. Не можеш да си 100% като перфектност в нито един момент, защото тогава трябва да си застинала картинка, да не промениш нищо. Просто да оцелиш позата и да не мърдаш, ако се изразим метафорично. А живота е едно движение. И всъщност ние, за да бъдем някакви, трябва да извършваме действие. Иначе може да сме си много дзен в някаква поза, в някакъв момент от нашето ежедневие, но всъщност дали успяваме или не, зависи какво се случва, когато тази ситуация на тотален релакс бъде нарушена или когато ние излезем от познатата ситуация и нарушим своя комфорт. Излезем извън зоната си на комфорт дори. И когато спрем да си поставяме летвата прекалено високо, така че да бъдем неудовлетворени, когато не можем да я достигнем. Всъщност, едно много хубаво прозрение, до което и аз самата стигнах, е, че се чувствам прекрасно с несъвършенствата си, не бидейки 100% във всеки един аспект от живота ми. Абсолютно. Най-сигурният начин да загубиш това, което имаш, е като се вторачиш това, което нямаш. Колкото повече го гледаш, толкова повече нараства. И говорим за всички сфери от живота, говорим за качествата и защо цялостно за нещата в живота. Тоест, оценявайки това, което имаш и опитвайки се да го развиеш, но на първо място виждайки го и оценявайки го. Защото когато сме в ситуация на криза, ние забравяме за своите ресурси. Много често ми се е случвало да помоля някой, ай така набързо да ми изброи 5 свои положителни качества или 5 свои ресурса. Много хора запецват. Започват да правят някакви оговорки. Ами то аз казват, че имам чувство за хумор. Ти имаш чувство за хумор или не? Ами сега не мога да кажа, че съм във всички ситуации с чувство за хумор. Ето пак този капан. Аз трябва да имам абсолютното чувство за хумор във всеки един момент, за да кажа, че имам чувство за хумор. Ама то ще е неудачно в една определена ситуация, например. И всъщност става така, че ние започваме постепенно да живеем в липсата. В това, че аз нямам достатъчно от това, което имам. Без изобщо да сме изброили кои са нещата, които са налични. Няма да забравя една моя клиентка как беше търсила в интернет качества, за да е сигурна, че това, което пише, са качества наистина, защото имаше такава домашна. И отгоре на всичко, на всяко качество, тя стояла и се чудила дълго време. Имам ли го? Нямам ли го? И търсила дефиниция на съответното качество. Общо, нещо в този смисъл. Много помага, ако някой друг е в тази ситуация, всъщност това често се случва, да не можеш да определиш кои са ти ресурсите и кои са ти положителните качества. Бях на едно обучение на Консуело Касула, това е председателя на Европейската асоциация по хипноза и хипнотерапия. И тогава тя говореше за 5-те листа на идентичността. Една много красива маргаритка нарисува. Единия лист е свързан с тялото, т.е. ресурсите, които аз имам чрез моето тяло. Аз дойдох пеша до тук, например. Слава Богу, краката ми ме доведоха до тук. Слава Богу, виждам в момента прекрасните ти очи, просто защото мога да гледам. Другото листенце е свързана с моята социална идентичност. Всеки от нас е нечия дъщеря, леля, майка, приятелка. Всъщност, когато отворим погледа към ресурсите навън и обиколим всички тези сфери от живота си, всички тези близки хора, които имаме около нас, гнезденцето от ресурси става доста по-голямо. Другото лище, третото, е свързано с професионалната идентичност. Тук са всички училища, в които съм ходила, сертификатите, които имам, професиите, които всеки от нас е упражнявал. И по-важното, познанията, които сме натрупали. И познанията. Но за много хора познанието, когато не може да се измери, губи стойност. Ние сме свикнали да гледаме документи, да се борим за сертификати. Подтикват ни към това нещо още с ученическия бележник в училище. Ли, ако няма шестица, какво като разбираш много от математика? Така. Нали така? Другото лище, четвъртото, е свързано с религиозната идентичност. Като тук вярата в най-общия порядък. Тя може да е християнската вяра, но може да е вярата в живота по принцип. Вярата, че има кой да ти помогне.
че ти самия си помагал в някакви ситуации, може да разчиташ да ти се върне. Вярата, че някой ще те подкрепи. Вярата, че има по-висша сила, която всъщност е разграфила кой на къде. И вече петата част е свързана с тайната. Ще се изненадаш колко много хора черпят ресурс от тайните, които носят в себе си. Защото има нужна сила да продължат да ги поддържат тези тайни. Или пък са показали, че са достатъчно силни, успявайки да изнесат на гърба си до този момент тайните. Не разбирам в какъв аспект тайна. Например, нещо, което искаме да скрием от хората около нас. Може да е във всякакъв аспект, но, например, ако аз дължа пари и да речем партньора ми не знае за това, това е ресурс за мен аз да се справям, да работя, да печеля пари. Разбираш ли, дори в този смисъл на думата тайна. И така човек, като обиколи тези пет листчета и като има предвид, че не е задължително да проявява, пак да се върне на търпението във всяка ситуация, за да каже, че има търпение в себе си, нещата стават значително по-различни. Друг много сериозен ресурс е умението ни да се свързваме. Особено за нас, жените. Устремени в своите мъжки професии понякога и в грижата за ежедневието, домакинството и така нататък, ние забравяме да се свързваме по един истински начин. Тоест, ние си разказваме с приятелките някакви неща, но все по-рядко. Говорим си с една приятелка. Не се събираме толкова на групи, а ставало е дума, че това ни е много нужно, част от същността ни е. Другото, което е, режем си корените. Защото когато аз нямам добра връзка с майка си, не съм имала добра връзка с баба си, най-често проблема е с майка ми, защото е едно рамо зад мен, в смисъл, аз произхождам от нея. Аз останам с впечатление, че съм неприета и че не съм част от тази женственост. А спомни си приказката за грозното патенце. То не беше прието в двора, там където се роди. Всички му се смееха и се опитваха да го наранят. Но то намери своята връзка с лебедите накрая. Тоест, в глобален порядък, това, че аз нямам добра връзка с семейството си, не е най-доброто нещо на света, което може да ми се случи. Но това не означава, че аз не мога да възстановя връзка с женствеността, защото тя се предава поколения назад. Аз имам информация в моето ДНК за всичкото това нещо. И в женските групи за подкрепа и медитация, които аз правя, това много ясно се вижда. Хората се изненадват, когато почват да се разпознават една в друга. Когато започват да виждат подобието. Когато виждат очите си в другата дама и много често това нещо го коментират наистина от позицията на изненада. И ако трябва да се върнем на женската сила, пак стигаме до това, че трябва да си, нужно е да си позволим да бъдем себе си, за да влезем в силата си. Защото докато слагаме маски и се правим на някой друг, няма как да се докоснем до същинската си част. До тази, която е приемащата и отдаващата. И да не забравяме онази приказка за цветето, което е жената и как пчеличките търсят цветето, а не цветето търчи да търси пчеличките. И истината е там, че когато се свържеш с себе си, с корените си, с това, което ти е предадено поколение след поколение от времето на Ева насам, можеш да усетиш стабилността в краката си и разведряването в главата си. И можеш да светнеш и да помогнеш и на другите около теб да светят. А това е ролята на жената и във връзката, и в отглеждането на децата. Да бъде фарчето, да бъде огнището, да бъде уюта, да бъде възможността за другите да се разгърнат, да бъде приемането, да бъде нежността. Като каза твоите женски срещи за подкрепа и медитация, знам, че медитацията е от изключителна важност в тях. Знам, че е важно тя да бъде водена по правилния начин, от правилния човек, но кажи ми, кои са тези упражнения, които ние вкъщи, оставайки насаме с себе си, можем да правим, така че да се върнем към женското си, към корените си, към източника си на вяра, на сила, на енергия? Ами,
Едно упражнение, което е изключително елементарно и може да ни върне, ако не към всичките тези неща, то поне към спокойствието, е да се свързваме със своето убежище, със своето място на спокойствие. Когато кажеш на един човек място за спокойствие, един си представя плаж, друг си представя полянка, трети си представя една моя клиентка, тя е под едно хращче до реката. А моето място е съвсем различно. То е просто една градина, един двор със специална гледка. Но самата идея, че ти за момент си мислиш за това място, усещаш аромата му, чуваш звуците, виждаш картината вътре в себе си, вече сваля нивото на тревожност. А когато става дума за медитация, особено за такива водени визуализации, тогава е, и говорим за женственост, може да бъде свързване с жените назад в рода. Много ми хареса, пак се връщам на Консуело Касула, тя говореше за раждането, естественото раждане с помощта на хипноза и за това как в кратки срокове може да се работи с жените, да се свържат първо със своята женственост, с майка си, с баба си, жените зад, които са зад тях. От друга страна, да се работи с идеята, че в момента, в който ти раждаш, всъщност го правят жени в Африка, жени в Индия, жени по целия свят. Виждаш ли идеята на цялото това нещо? Да се настрои съзнанието, че този процес е естествен. И се случва откакто свят светува. И ще продължи да се случва, независимо от всичко останало. И че до голяма степен въпрос да си позволиш да помислиш, че ти имаш в тялото си ресурса това нещо да го сбъднеш. Само за момент да разгърнеш страничката и да го усетиш като възможно. Защото може би вече са ти промили съзнанието, че това е опасно, че това води такива и такива последствия, че е много по-добре да избереш един си какъв вариант. Така че свързването с жестеността може да бъде и през отробата, и през зачеването, и през износването на бебетата. Може да бъде и на етап, когато изобщо това са теми, които са много далеч от теб. Всъщност, свързването с женствеността до голяма степен е свързване с себе си и до твоята същност. Защото всички ние носим едно и също в себе си, в така, кристалната му яснота. Не звучи много лесно, но пък звучи като един вълнуващ път, който си заслужава да поемем, ако не сме тръгнали по него. Вдъхновяващ, защото очите светят накрая, в крайна сметка това е важното. Поне за мен това е важно. За всички нас, Ели, благодаря ти. Благодаря. Продължаваме след минутка. Вижте темите, които предстоят. Във всеки следобед с Криси ще видите още. Българските звезди подкрепиха благотворително събитие в помощ на нуждаещи се деца. Какво споделиха пред нашата камера любимците на публиката, ще видите днес в предаването. Какво се случва, когато една изключително очарователна и умна жена е убедена, че всяка любовна връзка има гаранционен срок от 2 години? Сюжетът на пиесата «Бела Донна» е пикантно интересен и много смешен. Каква е цената на личната свобода и къде са гаранциите на стремежа към наслади? На тези въпроси отговарят актьорите Милена Аврамова и Красимир Коцупаров в рубриката «Ни лица». Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.